първо да ви честитим победата на изборите за кмет на община Гърмен. Целият екип на информационна агенция Топ Преса. Благодаря. Вие как ще коментирате победата и какво, на какво се дължи според вас? Такава, вие победихте с около, мисля, че два пъти повече от вашия опонент. Най-напред искам да благодаря на всички избиратели, които ми гласуваха това доверие. Им благодаря от сърце. Победата беше ясна. Аз бях уверена в моята победа, но все пак до окончателните резултати, които са 70 на 30 в моя полза, изчакахме. Мисля, че това е един много добър резултат, от който съм удовлетворена и това ми дава сили и хъс за работа за всички избиратели. По повод след вчерашната пресконференция на ГЕРБ, мисля, че имаха някакво изявление, излязаха, че искат касиране на изборите. Бюлетините били прозрачни. Значи, бюлетините за всички общини, в които имаше избори, са изработени в БНБ. Има си решение на ЦИК, с което бюлетините са одобрени. Ако са били прозрачни, бюлетините са били прозрачни и за нашите избиратели, и за техните избиратели. Не вярвам това да е причина за касиране на изборите, а мисля, че няма да има такова нещо. В тази връзка да ви попитам. В изборния ден имаше ли някакви индикации за провокация от страна на вашия опонент, от ГЕРБ като цяло? Значи, в изборния ден доста така напрежение и смут внасяха самата политическа партия ГЕРБ. Те внасяха жалба след жалба в ОИК. Даже късния следобед представители на ОИК отиваха лично в самия офис на политическа партия ГЕРБ да взимат и да правят сами жалбите си от името на граждани. Но това се разбра, че идва всичко от името на политическа партия ГЕРБ. Въз основа на което и ние също подадохме жалба, защото председателя на ОИК, лицето на Иво Зойков, заедно с Величка Цветкова и Мартин Бусаров, които постоянно поддържаха връзка с офиса на партията. Което не е нормално. Което не е нормално. Те трябваше да си гледат работата в самата комисия, а не да слизат в офиса и да пишат те жалбите. Ясно. А вие как се чувствате вече като новия кмет на община Гърмен? Значи... Какво е чувството на кмет на община Гърмен? Радвам се за победата, но да ви кажа, че не се чувствам по-различна. Аз съм си аз. Да. Вие като настоящ кмет, като бъдещ кмет на община Гърмен, какво възнамерявате да направите за общината? Имате ли някакъв проект плануван, нещо? Кое е първото нещо, което искате и като желание? Значи в предизборната кампания, която протече в продължение на един месец, за всяко населено място има специфични проблеми за разрешаване. Мисля, че във всяко село ще действаме от най-важните проблеми, които са към по-маловажните. На първо място това е инфраструктурата в цялата община. И оттам насетне вече трябва да се борим с голямата безработица, която имаме на нашата територия, на общината. Създаване на работни места. Което е най-важно. Да. Избирателите. Ясно. А на вашия опонент какво искате да кажете на господин Исляма към него? Значи, моите уважения към господин Исляма, въпреки че в предизборната кампания той доста така пусна разни такива нецензурни слова за мен, мен това не ме притеснява, хората ме познават, аз съм открита, честна. Нека да се осъзнае господин Ислямов и веднъж завинаги да си избере една политическа партия, с която да върви напред, а не да ги сменя от партия в партия да отива. И как виждате успеха в личен план и как реагираха близките ви, което не е маловажно
Все пак те са били до вас. Да. Значи, в личен план, за мен това... Как приемате тази отговорност също? Едно голямо постижение за мен този пост. Не съм си и мечтала, може би, преди време за такова нещо, но ето то вече факт. Моите близки всички са радостни, радват се на моите успехи. Благодаря за тяхната подкрепа, както и за подкрепата на всички жители на община Гърмен. Ще се боря, ще работя за тях и ще се доказвам във времето. И някакво пожелание за нашите зрители на Топ Преса. За зрителите искам да им пожелая здраве, щастие и късмет. Благодаря. Благодаря и аз.